Горе-долу така ме фащаш. И вече като снимам точно така. Точно така, браво. Точно това е. Какво е това чиния? Купа, слагаме вътре. Да, браво. И натискаме копчето. Какво прави с това копче? Окей, thumbs up. Окей, супер. Овесим ядки. Oatmeal. Put some oatmeal. 100 grams, please. Yes, exactly. That's it. Okay, amazing. Здравейте, приятели и последователи! Много от вас искаха и ми задаваха въпроси в Инстаграм основно. Как си готвя храната, колко пъти ям на ден, какви рецепти използвам, да кача клипчета с рецепти и всякакви такива неща. Затова реших и намерих време да ви направя клип как точно стъпка по стъпка готвя всяко едно хранене за деня. За да стане още по-интересно и за да разберете реално, че наистина не ви трябва много време за да го направите, аз ще пусна таймер на часовника, за да може да видите, че за около 40-50 минути аз ще сготвя 6 хранения. Точно така, 6 хранения. Така че, нека започваме с обяснението първо. Първото най-важно нещо е да си подготвите абсолютно всяка една храна, която ще готвите, да си извадите на плота, за да може тя да бъде готова и да не губите после време в търсене. И започваме с пилешко филе, 600 грама, 800 грама, извинете, което ми е за целия ден. Имаме яйца извадени, утре имам 300 грама въглехидрат и аз ще си ги набавя от два източника, ориз и овесени ядки. Просто е по-лесният вариант това за мене. Имам риба, сьомга е това. Имам малко салата, имам спанак, който ще си сложа в яйцата. Сега ще видите как след малко. И това е общо взето основните неща, които ще ползвам. Всичко друго ще ви го обяснявам в последствие. Подправките, които използвам, понеже те са много важна част от диетата, за да ви е по-вкусно и да ви е по-интересно, аз лично използвам доста подправки. Имам си някои основни, които използвам и това са пипер, пушен червен пипер, изключително много го обичам, защото придава много готин вкус на храната. Риган почти във всичко слагам. Имаме хималайска сол и от известно време ми се яде лют едро смилян пипер. Много ми отваря апетита, въпреки че точно в момента не ми трябва апетит, защото храната ми намалява рязко. А за тези от вас, които ще издържат да гледат целият клип, накрая ще разкажа какви са бъдещите ми планове и какво смятам да правя от тук нататък. Как процедирам аз, за да се случат нещата по-бързо? Винаги започвам да готвя нещата, които се готвят най-бавно. Слагам ги първо тях. Например, ако имам да пека картофи, слагам ги в фурната, докато готвя всичко останало. В случая на нещото, което се готви най-бавно при мене, е пилешкото филе. Пилешкото филе го готвя в оризоварка. Много вкусно става и много бързо и не трябва да го наблюдаваш, защото то се готви само за около 20-25 минути. Отваряш и е готово. Така че започвам да си мия пилето и след малко се връщаме с следващите неща. Така, слагаме пилето, затваряме, включваме оризоварката, цъкаме копчето ON, което е скрито и забравяме за него. Това е най-хубавото на оризоварката. Аз даже не си готвя ориза в нея. И като стана дума за ориза, следващото нещо, което ще готвим е ориз. Бял български ориз. Мериме. Значи утре имам 300 грама въглехидрат. Смятал съм го 250 ориз, 100 грама овес и плод около 150-200 грама, така че мериме 250 грама ориз. Много важно нещо при ориза, понеже аз много мразя да ми е слепен и за да не се слепва, а да седи на зърна, трябва да го измием много хубаво преди да го сготвим и след като го сготвим със студена вода. Друго важно нещо.
Никога не си правил ориза, както е примерно на описанието 1 към 2, 2 към 3, 3 към 4, 15 към 5. Винаги го варя в много вода, за да може да бълбука, в смисъл когато заври водата, да започне ориза да се мърда, да не се слепва, но за целта трябва да го разбъркваме от време на време. По-скоро в началото, когато загрее и кипне и заври водата, тогава трябва да го забъркаме малко. Нищо повече. Нищо не слагам на ориза, освен малко сол във водата. Много малко, за да не слепва. Пуснал съм котлона на 6 на най-силното. И чакаме да стане магия. Продължаваме с следващото нещо. Обесени ядки. Зануляваме към тапчето. Казахме, че имаме 100 грама от тях. Сега ще ви покажа как си правя обесените ядки, за да ми бъдат вкусни. Защото повечето ми клиенти и приятели ги мразят, но аз съм сигурен, че просто не са си ги готвили никога вкусно. За целта пускаме котлона, изсипваме обесените ядки в тенджерката, сипваме вода, така че да потънат, да се покрият. Реално, ако трябва, после ще добавиме. Да не е прекалено малко, да не е прекалено много. Защото аз обичам накрая да си добавям много малко кокосово мляко, white, разбира се. Около 50 мл създава много готина консистенция на овесените ядки, стават доста по-вкусни и по-сочни. Така, докато чакаме да се готвят, както виждате вече пилето е сложено, ориза е сложен и овесените ядки са сложени. Таймера, ако трябва да съм честен, забравих да го пусна го преди 3 минути. Да речем, че 5 минути съм правил пилето, 8 минути са минали. Фейл. Докато се правят тези две неща, аз си измивам рибата. Един много интересен начин, повечето хора не са го чували, с който съм говорил, поне не го е чул, за готвяне на рибата, как си я готвя аз. Готвя я в фолио на тиган. Нормална алуминиева фолио. Тя е между другото около 220-250 грама. По принцип ям по 300, но си ги режа на парчета, затова не винаги са точно. Продължаваме с яйцата. Яйцата ще си ги правя на омлет. Имам 10 белтъка и 2 жълтъка. Правя ги в блендера с малко спанак и стават супер яки, просто защото не ми се бърка и спанака се накъсва, когато го правя в блендера. Напукали се мекички. Малко. Вижте как изглеждат от 20-30 мл кокосово мляко.
остава само единствено да извадя и да разпределя пилето. Да ви разкажа как ще се случат нещата. Ставам рано сутринта, имам кардио на гладно, веднага след него си изяждам овесените ядки. 2 часа по-късно си изяждам 10 белтъка, 2 жълтъка с малко чери домати. 2 часа по-късно ми е предтренировъчното хранене. Гледам да ям малко по-честичко преди тренировка, защото са ми първите 2 хранения сравнително леки. Предтренировъчно хранене 125 грама рис с 250 горе-долу, 250, 500, 250, 250-260 грама пилешко. След тренировъчно останалия рис 125 грама с още 250-260 грама пилешко. След това имам останалото последното месо около още 260 грама с салата и чери домати. И преди да легна имам риба. Приятели, видяхте, че не е толкова трудно да се храни здравословно, не отнема чак толкова много време. Просто трябва да имаш желанието и организацията да го направиш по-лесно и по-вкусно. 1 час ми коства да си изготвя 6 хранения за следващия ден. В може би следващите клипове и така нататък, в другите влогове, ще кача клип, в който ви показвам зареждащия ми ден, защото там храната е двойна. За да видите, че дори двойна храна ще отнема абсолютно същото време, защото ще я направим по лесния начин. Ще ви качвам рецепти с сладки картофи и така нататък. В случая нямах сладки картофи, иначе ще да ви изготвя сладки картофи. Но за сега е това. Сега нека разпределим пилето, защото и то е готово. И да ви разкажа какво се случва с мен, да ви разкажа моите тайни и какво мисля да направя в следващите няколко месеца. Вижте само как изглежда пилето. То се къса. Разпределям го на око, ако трябва да съм честен. Аз го меря предварително и после вече го меря на око. Така ли иначе го изяждам цялото. Дали ще съм с 20-30 грама по-малко в едната порция или повече. Не е чак така болко за умиране. Опа, навърху чери доматите. Малко бицепси. Така, храната е готова. Цялата за следващия ден. И както ви обещах, накрая ще ви разкажа бъдещите ми планове. От понеделник започна предсъстезателната ми подготовка. Преди това имах 4 месеца основен период. Започнах 81-2 кг, може би. Стигнах до 92, имах 1 месец почивка, върнах на около 90, защото разредих малко храната и тренировките. Но общо взето в момента съм 90-91 кг. Започна с състезателна подготовка за Аликанте, Испания, Олимпия, аматьор. Имам точно 13 седмици до състезанието и с моят треньор Митко Бонев смятаме да дадем всичко от нас, аз от себе си, то от него, за да излезна в най-добрата си форма до сега изобщо. Това е целта на това състезание. Аз отивам в категорията Men's Physique, както всички знаят, че се състезавам в нея. И моята цел е да взема тази заветна прокарта. Защо толкова много искам да взема прокарта? Първо, защото ще имам шанс
да се боря да се състезавам на Олимпия. Реално състезанието, което всички се борят да отидат на него. И другото нещо, което супер много ме блазни в тази прокарта е, че ще съм първият физик в България с прокарта. Имаме трима културисти за момента с прокарта. Добри Делев, Боян Иванов, който стана даже тази година за притежател на прокарта, и Радослав Ангелов. Но всички те са културисти. Аз се надявам да бъда първият физик. Така че мисля да качвам клипове веднъж, ако мога, максимум 2 пъти седмично. Всичко зависи от времето. Не искам да ви давам празни обещания, но ще се постара да направя клипове всяка седмица. Като във всеки един клип ще има може би една рецепта и една моя тренировка. За момента тренирам 6 пъти седмично, така че ще има 6 тренировки за вас. Това са 6 седмици, в които ще качвам клипове с различна тренировка и с някоя рецептичка. От вас искам да се абонирате за канала, да харесате страницата ми във Facebook, която ще я сложа по-долу, да харесате и профила в Instagram, да ме последвате, защото там от време на време пускам отговори и въпроси, на които може да задавате интересни въпроси, на които ще ви отговоря естествено. И мисля, че нямам какво друго да допълна. Абонирате се, лайквате видеото, споделяте го, ако на някой иска да го гледа и да му е интересно. И следете всичко, какво ще се случва в канала ми. Пожелайте ми успех, стискайте палци и не спирайте да прогресирате и да тренирате. Това беше от мене. Много се радвам, че изгледахте целият клип до края. Надявам се да ви е бил интересен и ще се видим пак.